Здравейте, приятели, трябва да ви кажа едно съобщение. Значи, днес е 1 август 2015. На 3.8.2015 ще има среща, фен среща, така да се каже, в квартал Драгалевци, Въклинец. Който не знае къде се намира Въклинец и не е в Драгалевци, той има един площад. Те са две улички. Една надясно за нагоре и една вляво. В тази веднага свивате вляво, давате направо и там е Въклинец. Ще видите там една площадка с люлки, маса, една чешма. И добре, това беше всичко от мен. Надявам се да дойдете на фен среща 3.7.2015 година. Това де-факто днеска сме събота, значи други ден. Това е всичко от мен и надявам се да се видим. Бай!